Скъпи приятели, същата комбинация ще има на 96-я влог. Както имате нещо за метос на фанта. Както има дъвка на бомбоните. Иначе ще има тук, защото повече на портокаловата нещо. Иначе повече ще има тук. Отворете я. Ето. Иначе ще има тук. Ето, иначе особено. Ето я и теб. Този има портокал, бомбон, иначе ще има тук, където си имат. Аз просто нещо повече ще има тук, където си имат. Ето имате нещо. О, иначе ще има. Този има бомбон, иначе готово. 97-я влог и ще ви очакваме ви, където има тук и има вкуса на бомбон. Аз ще ви очакваме ви. Тогава много хубаво.